Александър Сац с една реч за културата и народа. Трудно е в няколко минути да бъде описана държавата, да бъде описана Сирия, държавата сравнявана, да бъде описана държавата, наричана от археолози и историци люлката на цивилизациите. Както е казал сирийският поет Низар Катбани, не мога да пиша за Дамаск, без аромата на жасмин да се увие по пръстите ми. И не мога да произнеса името му, без устата ми да бъде изпълнена със сока на кайсии, нарове, черници и дюли. И не мога да си го представя, без 1000 гълъба, кацнали по стените на моите спомени, и още 1000 гълъба, поемащи на полет. И до ден днешен не знам как да опиша Сирия. Държавата на хармонично съчетани контрасти, възхищаваща със своите прозрачно сини брегове, плодородни земи, планини, покрити с килими от зеленина, обсипани с маслинови дръвчета, земя, носеща горещия пясък на пустинята и хилядите замъци на рухнали цивилизации. Затова разберете ме, ако пропусна някакво значимо събитие или един от хилядите факти, които свързват тази държава с цивилизационното развитие и напредък на човешкия род до ден днешен. Реших да започна речта си с думите на френския археолог и директор на Лувъра Андре Паро, който без колебание заявява, че всеки човек има две родини – своята и Сирия. Това са думите, които до ден днешен не спират да ме вдъхновяват не само с силата и истинността си, но ме карат да се чувствам истински гражданин на света и наследник на не една велика цивилизация. И как би могло да бъде по-различно? Когато Марк Твен посещава Дамаск през 1860 година, той възкликва: градът измерва времето днес дни, месеци или години, а с империите, които се въздигат и рухват пред очите му. И как би могло да бъде по-различно, след като Сирия е държавата, през която са преминали империите на шумери, асирийци, финикийци, вавилонци, перси, македонци, римляни, византийци, османци и араби. Държавата, през която са минавали караваните от Мека за Дамаск и пътя на Куприната от Китай през Палмира и Алепо. И нима не е на едно от тези пътувания, когато пророкът Мохамед отказва да влезе в Дамаск, казвайки, че човек трябва да влезе в рая само веднъж. А пътешественикът Ибн Батута, оставайки без думи, прибягва до тези на неговият марокански предшественик Ибн Жубайр, който описва града като украсен с цветя и сладки ароматни билки, обграден с градини, така както луната е обградена от сиянието й. Не напразно Сирия е изумявала и омагьосвала умовете на древните пътешественици и съвременни изследователи. Но може ли да се очаква друго от държавата, дала на света най-старата азбука и първите музикални ноти, познати на човечеството ни? Мястото, от което свети Павел започва да разпространява християнството в Европа, а в градове като Маалуля все още може да се чуе арамейски, езикът, на който е говорил самият Исус. Как може да се опише Сирия, родината, както на кралицата Зенобия, единствената жена, воин, дръзнала да се изправи пред величието на древен Рим, както и родината на 4 римски императора? Сирия остава и държавата свидетел на епичните битки между Александър Велики и Дарий III, между Халид ибн ал-Валид и император Август, между Ричард Лъвското сърце и Салах ад-Дин. Затова не бива да се очудваме, че не веднъж възхищението към Сирия е подбуждало паметни жестове, без еквивалент в историята. Да целунеш родната земя е като да целунеш майчина ръка. Това са думите на най-паметния папа в модерната история, в съвременната история на Римо-католическата църква Йоан Павел II, който при посещението си през 2001 година в Дамаск не само пада на колене и целува сирийската земя,
но става и първият папа в историята посетил джамия. Да, същата джамия на омаядите, чието покрив години наред са споделяли в молитва християни и мюсюлмани. Свидетелство за високия морал, непредубеденост, гостоприемство на сирийския народ не лежи само в неговото славно минало. Угарит, Апамея, Палмира, римските мъртви градове, цитаделите на Алепо, Басра, Масия, Жабар, Аль-Маркат не са просто имена от славното минало, а символи, които поддържат националната идентичност и самосъзнание на съвременните сирийци и се превръщат в наследство, оставило изумителен отпечатък върху населението на модерна Сирия. Историята продължава да става свидетел на любовта и гостоприемството на сирийския народ, който отваря границите на родината си, за да посрещне милиони беженци от Палестина и Ирак. Именно тази отвореност дава на градове като Алепо титлата кулинарна столица на Близкия изток. Съчетава арменска, черкеска, гръцка, еврейска, кюрдска и турска кухня. Именно тази отвореност се отбелязва ежегодно във фестивалът на Коприната. Събираш на едно място артисти, музиканти, танцори от всички държави, през които древният път на Коприната е минавал. Затова съм сигурен, че историята ще оцени сирийския народ с неговото културно, историческо, религиозно и езиково наследство, без да се усъмни в силата и волята на един такъв народ да кове сам своето бъдеще, без външно влияние и намеса. И за пореден път питам, как може да се опише Сирия? И всеки път стигам до извода, че думите не достигат. Както е казал Жобран Халил Жобран, всички наши думи са само трохи, изронени от пришеството на духа. Затова Сирия не може да бъде описана. Тя само може да бъде усетена.